съм сигурна, че така е пропуснал, Марва, просто от скромност. Всеки знае, че сме рекордьори по задаване на кофти въпроси. Така. И, така е, доказваме го веднага с едно охдалхне. А, така. Сега, охдалхне, аз задам въпроси, а вие отговаряте с помощта на ето тези табелки. За отговор да, палчето нагоре, с отговор не, палчето надолу. Да. Готови ли сте? Да. Падали ли са тигащите? Чакай, за бельо ли говорим или за... Тигащи! Правил ли си маска с яйце за косата? Да. Естествено. Какво става ти за... Аз мога да не го сменям, направо и така. Били ли са те, защото си се подстригал сам? Мене не ме бият. Чакай да ме бият, не, ама проблеми са ми се карали. Да. Айде, ще кажа. Айде, добре. Издевал ли си никой да не те гледа, за да си бъркнеш носа? Не. Сега, ако ми казвате, че в носа не си бъркате, вече няма да го значи няма да го признаем. Аз съм алергичен към всичко, не знам, така че за мен е много така. Ходил ли си по голяма нужда, без да имаш хартийка? Не. Не знам как. Просто съм късметлив, може би не. На къмпинги не си ходил още? Да. Всъщност не, наистина не. Ще ходиш на къмпинги и ще разбереш какво е. Имам време на 17. И на следващия въпрос ще отговаряш не след като отидеш на къмпинг. Яло ли си охлюви? Яло ли си охлюви? Да. Всъщност тя да идва. Така ли? Да. Значи си готов за къмпинг. А ти по-бургунски или не по-бургунски? И български, и френски, ескарго, всякакви. Всичко. Фенси на... Аз съм едно добро пасе, това е. Повръщал ли си при пътуване с много завой? Да. Да. Само аз не съм. Аз съм Мика Хакин, аз бихам. С вратите. Взимал ли си нещо от магазин без да го платиш? Не. Суваш ли на чужди езици? На чужди езици? Да. Доста. Слъпва сега. Правил ли си гадни номера на съседите? Със сигурност, да. Със сигурност. Да мога да ме гледат. Правил ли си пожар? Правил ли си пожар? Да. Пожар, да. Не. Аз не, не съм успявала това, но наводнение, загаряне, всякакви други неща съм правила. Бършиш ли се след целувка с непознат? Целувка с непознат? Дали се бършиш след целувка с непознат? Да. Особено като малък бабите, като те награбят. Аз мога да избера, не знам. Не знам. Чакай. Е, има някои непознати, но... Не. Не да бършиш така. Аз не съм мислив. Аз не съм забелязала, ама айде. Ясно, не мога, не мога. Като малка. Е, айде, добре. Вълнуваш ли се колко гледане си направи в YouTube? Да. Аз да. Не. Аз по 2-3 имам. Мога да се вълнувам. Ами това е... Това ми е работата, трябва да гледам колко гледане имаш. Ти имаш много. Искам повече да ти кажа честно. Е, сега ще станат нещата. Айде, няколко милиарда.